Запознайте се с новите момчета от квартала. Улични кучета, които вече няма да бъдат преследвани, а ще бъдат в помощ на обществото в Бангкок. Облечени в специални униформи, четириногите ще носят на гърба си видеокамери, които чрез сензори ще се задействат, когато кучето се разлае агресивно, провокирано от някаква опасност. Видяното от него ще бъде записвано и изпращано в полицията за анализ. Инициаторите на идеята разказват, че се надяват по този начин гражданите не само да не подценяват или да се боят от уличните животни, но да започнат да гледат на тях като на приятели, на които могат да разчитат. Мислим, че уличните кучета няма да бъдат много по-различни от домашните. Искахме да измислим как тези животни могат да ни бъдат от полза и да накарат хората да се чувстват по-спокойни. И така се роди идеята за тези нови пазители на квартала. Различни неправителствени организации в Тайланд приветстваха идеята, макар да отчитат, че проектът е в твърде ранен стадий и тепърва ще се разбира дали ще бъде успешен. А инициаторите допълват, че преди кучетата да влязат в новата си роля да служат вярно на обществото, предстоят множество дресировки, тестове и усъвършенстване на проекта.